Ами господа, аплодисменти за хитмейкъра, продуцент и жури в X Factor, Криско! Късно за Давид. Почва се стъмва. Мръсна жега цял ден. Опрям се за до вечера. Дай му. Але, але, алелуя, бейби. Але, але, алелуя, бейби. Але, але, алелуя, бейби. Але, але, алелуя. Цяла нощ ми показа колко си лоша. През деня си добра и послушна. Шапка ти сваля, шапка ти сваля, шапка ти сваля. Алелуя, бейби. Лъжа ме в очите и пак и се обажда. Давно ми танцува и вече се предавам. Шапка ти свалям, шапка ти свалям, шапка ти свалям. Алелуя, бейби. Запознахме се вчера с тази хубавела. Номера не мина да остане по дантел. Удари ма циклон, удари ма хормона. С 300 зора и секс, само телефон. Бавно отговаря, звъня и ми затваря. С други ли се пише, много ли да се правя. Много хубава, много палава. Нямате цена, дупай бе глава. Как така ме врътна, първи клас ме върна. Дадох най-доброто от себе си и годна. Феноменална, чисти подрежда. Заедно с мене други маски заглежда. Цяла нощ ми показа колко си лоша. През деня си добра и послушна. Шапка ти сваля, шапка ти сваля, шапка ти сваля. Алелуя, бейби. Лъжа ме в очите и пак и се обажда. Бавно ми танцува и вече се предава. Шапка ти сваля, шапка ти сваля, шапка ти сваля. Нямам никой забележка. Але, але, алелуя, бейби. Отлично! Але, алелуя, бейби. Але, але, алелуя, бейби. Але, але. Днеска, така умре не се знае. После защото ти ще летна работа. Прави ми закуска, мърка като котка. Френска целувка, следобеда е кротка. Никога не мрънка, че телефона чопка. Взима ми акъла с най-скандалната рока. Заедно на масата, наравно с момчета. Става рано ходи на фитнес пътеката. Преди да се събуди, направила кафетата. Следобеда ми ръчно запират мазетата. Без гриме пушка, мрази да ме гушка. Плеймейт, трето поколение внучка. Знаеш какво ти мисля и какво ще ти предложа. Сам до камале. Само не ми говорете за оръжие. Цяла нощ ми показа колко си лоша. През деня си добра и послушна. Шапка ти сваля, шапка ти сваля, шапка ти сваля. Алелуя, бейби. Лъжа ме в очите и пак и се обажда. Бавно ми танцува и вече се предавам. Шапка ти сваля, шапка ти сваля, шапка ти сваля. Еми това е. Невероятна! Аплодисменти, дами и господа! Шапка ти свалям! Гласувайте за тази имитация номер 17707. Браво! Много ви хареса, аплодисменти за Преслава! Страхотна Преслава! Да чуем какво мисли самият оригинал. Криско! Криско! Погледни. Ела тук при нас, ела. Аплодисменти за Криско! Искам... Чакай само, надигни леко. Не, ще му стане лошо. Искам да Като две видите... капки! Вода! Искам да видите очите! Асе, да не объркаш до вечера. Не има жена! Вземи оригинала. Така, какво мислиш за изпълнението на Преслава? Значи много се забавлявахме, много ни хареса. Аз естествено следя всеки епизод на предаването и за това, че като съм участвал и знам колко е много трудно за една седмица да успееш да влезеш под кожата на някой образ. Виждам, че Преслава всеки път много се старае, за което адмирации. Последно така. През цялото време коментирахме, че това е едно леко недоносен Криско. Шестак! Добре, много ми харесате като дует обаче. Сега, мога ли така да импровизирате част от парчето да го направите двамата? Колеги, имам ли готовност за музика? моля, имам ли Законният ми готовност? син, близнак. С ляв или десен? С сина ти близнак. Ти се роди... Имаме ли, колеги, готовност? Да, имам. О, режисьора се обади. Имаме режисьор! Имаме режисьор! Терца отгоре. Добре, айде. Айде ти направи терца, айде.
Ще почнете ли? Запознахме се вчера с тази хубавела, номера не мина да остане под антела. Удари ма циклона, удари ма хормона, с 300 зяра и зек само телефона. Не ми затваря. Велики аплодисменти за Криско! Заиграх се. Благодаря ви, страхотки! Криско, Страхотки! благодаря ти. Да чуем как се справи Преслава и многоуважаемото жури. Пънки, да ни кажа пънки. Аз да не кажа друго. Ами, аз съм се борил с този образ. Да. Вече и На кое знам, европейско? Не, тук. като две капки вода. Той е типик, да. Той е пак. Ако си спомняте... Ти беше повече нали, от като 2 капки вода. помните ли? Да. Знам за какво става въпрос. Ами, разбирам колко ви е трудно, госпожице Преслава. Почна. Това, което искам да ви кажа обаче е, че Криско не пее на един тон през цялото време. Това се кара и на ония беловласия. Трябва да долавяте какво прави той. Чули, Това Етиен? много Етиен? важно за кантото, което аз чувам. Нали? И другото, което е да бяхте малко по-ячка. Ама това ви е простено. Иначе сте го докарали много така добре. Благодаря. Благодаря. Чакай. Ети иска да отговори нещо. Етиен, колко тон е в тази песен, защо ти не си чул другите? Чули сме абсолютно всеки един тон. Да. Има един тон, на който Криско каканиже, един си бемол. Каканиже? На който, да. Той си Криско! каканиже текста. Криско! Ти знаеш ли, че каканижеш? Или сега го чуваш за Така първи е. път? Така е. Сега, това е част от определението за рапа. Това е една история, която се разказва. Има един интервал, кварта, който се слиза. Фънки, кварта има, това е. фънки. Само той. Така. Не е От само началото той. до края. Има и едно качване. Той избяга някъде. Що не изпееш ти? Ако Не искаш, го ще чухме. изпее ти. Как Аз ли ли? той С тези то. има Не ти вярвам, поведение, седни които си. прави? Не ти вярвам, седни си. Криско, извинявай, кой е тонът, на който каканижеш? Че аз само този тон не мога да чуя. Да. Криско, не знаеш. Добре, няма те мъча. Добре, Хилда. Мисля, че имитацията като имитация и като грим е феноменално, наистина. Обаче, аз имам друг проблем, който е доста по-сериозен от проблема на фънки. Това, че пулсацията ти не е тази. Ти просто няма носиш в себе си вкуса към тази музика. И затова не ти се получава. Ако се го нося. Аз много харесвам Криско. Мърсо ме кефиш. Смисъл, не го носиш, то е доносене на такъв тип пулсация. Просто не го носиш и затова се получаваше през цялото време съвсем друга идея на песента, всъщност. А външната имитация и физическата ти имитация беше страхотна. Благодаря ти. Саня, имаш ли пулсация? Преслава в Имаше образа на Криско. страхотна актьорска пулсация. На тебе ти се получи актьорски това изпълнение. Страхотно. И както Кристиян казва, бе, не е лесно да си рапър. Не е лесно за... Кой е Благодаря Кристиян? на журито. Аз така ме казвам. Криско, Вие си имате други имена. За Криско или за Преслава гласувайте на 17 707. Аплодисменти за Преслава. Аплодисменти, страхотна! Много ми хареса.